Who is in your family? Owl. Dad. Ето как. Ало, къде си, мънчин? Айде. Еми, айде. Еми, ко правя? Пече пуйката. Какво? Що? But right now he's doodle casting on my iPad. Нали каза, че ще правиш от тия топките? Не сам ти каза, че има. Аз казах, предполагам, че има, но не съм сигурна. Еми добре, ако няма, ще сложа. Ако няма, ще сложа. Daddy, Mommy. Окей, айде, че времето тече. Mommy. Ще трябва... Mommy, I have an iPad from Santa. And Daddy's doodle casting on it. It's a drawing, and then if people are talking. Айде, кажи на майка ти да тръгва бързо, че чакаме. Hurry up, bye. Айде, по-бързо, бе, мънчи. Тичай. Ciao. Айде, бай. Bye. Студено ти е, нали? Я отиди да не си одялцата. Made with Doodlecast for kids.